здравейте отново с въпросите ви, които сте изпратили на нашата електронна поща. Христо Пацев се интересува от мнение за Макс Верстапен, който в крайна сметка изглежда най-завършения пилот, който той е виждал, изключително бърз, невероятен в атака, в защита, добър с гумите, в отлична форма, в отлична форма. Общо взето, наистина изключително добър и завършен пилот. Докъде ще стигне, това едва ли някой може да каже в момента. Да, факт е, че Макс Верстапен е един от така най-добрите пилоти, които изобщо сме виждали, защото е много надарен, със страхотна бързина, със страхотен усет към състоянието на пистата, към работата на автомобила. Все по-балансиран изглежда в голяма част от състезанията в психологически план, в двубойте е все така безкомпромисен. До къде може да стигне, всичко зависи в крайна сметка от цялостното развитие на кариерата му, от това какво ще предложи Red Bull до година като автомобил, как ще се развиват отношенията вътре в отбора, защото това може да му попречи след това, което стана с Чеко в Бразилия. Но като цяло, наистина от пилотска гледна точка, Макс Верстапен изглежда на изключително високо пило, ниво, много трудно победим пилот в следващите години, ако наистина разполага с достатъчно добра техника. Млад е, има още и физически, и психически сили да се бори в Формула 1, което е изключително тежка среда във всяко едно отношение. Това бих могъл да коментирам по темата за представянето на Макс. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.